става Венета, ни разказа играта. Става Венета. Ама ти пожела да си я гледаме, тогава си носи ти. Няма да готвиш Венета, знаеш, че ми е приятелка, не може. Няма бе, само ще си оскуба перушината някой вече. Толкова може да я оскубаш 2-3 перца, тя се служава, Мило. Ама иначе да я колиме сега... Няма, Мило, и аз мразя да... Ти представяш ли да може да го говори? Ужас, ще жени псовни тук. Тя няма млъкне. Ще има ти откъде... Тия бутушки откъде са, кой ти ги купи, откъде караш тази кола, кой ти купи къщата. Добре, че Венета е гъска, Мило. Патица ли? Какво? Аз не знам. Дами и господа, няма смисъл да ви казвам, че моята първа гостенка тази вечер е уникално красива. Ама уникално! Тя е моя колежка и се е снимала за Плейбой също като мен. Хванала е един маркуч и пръска. Ще кажете, те са много. Тия деца са снимали, ще кажете, че са много. Но само една е в топ 100 на най-сексапилните жени в света. И това е тя. Аплодисменти за умопомрачителната Никол! Много си красива, Никол. Сядай сега, настанявай се, искам да се така да релаксираш. Тя се изрусила като теб, Никол. Виж камерата как я дава. Погледни в детайли. Мен кога сте ми давали такава нещастници? Никога! И мен. Така. Сега, първо бързо да те питам за горещата клюка. Помагай ми, Радо. Какъв е този Николай Михайлов? Този футболист, този вратар, чета аз в интернет. На Боби Михайлов сина му си го забила в Холандия. Вярно ли? Аз съм го забила. Ти си го забила или той тебе те заби? Не знам кой заби. Добре, разкажи ми за как се случи, как се запознахте изобщо? Ами знаеш ли, аз по принцип тази тема никъде не съм я коментирала. Молите, тук при нас, да, това е тук новината, всъщност тя си признава. Женски, да. Но тук ще си остане. Радо да умре. Ако не кажеш нещо, ще доведа патката Венетка. Кажи сега, как се запознахте, моля те? Ние се познаваме с него много отдавна. Много отдавна, той е на 19 години. Какво значи много отдавна? Около година се познаваме с него. Но нито аз съм имала симпатия към него, нито той към мен, тъй като е бил зет. Все пак. Как така изведнъж? И беше си дошъл за някакъв матч. Аз много не съм част в матчовете, така че участвам с футболистите, на принцип. Аз това съм го чула, първо беше с Валери Божинов. Аз ли? Има ли нещо такова? Не, аз даже не го познавам. Тогава защо? Колко класа? Лъжеш, че не го познаваш? Не го познавам. Лъжеш, че на една маса с него. Преди години, преди да се ожени за Алисия. Ужас, той виж какво ти направи този човек. Първо бяхте заедно на масата, после ти слезе под масата за малко седна и после изведнъж се появи. И направи така. Не бе, шегувам се. Валери ни е страхотен приятел, той си е щастливо женен за Алисия. Шегувам се за Алисия, но за Валери, кажи ни сега за Ники. Ами така, запознахме се много отдавна и започнаха SMS-и, телефонни обаждания и така нататък. В началото не го приемах много насериозно, тъй като... Си казваш, той е футболист, той има много... Да, прекалено са ми ясни тези хора. Той да не те види татко му, че ти хубаво ще видиш. Какво ще види тя? Ако я види татко му. Ама хубаво или друго казах? Хубаво ще види. Аз мислех, че нещо. Защото и татко му... Да. Защо? Баща му против ли е вашата връзка? Не, напротив, и той не го познава. А вие не се познавате? Не те ли е водил в тях на гости? Не. Сериозно? Не мога да повярвам. Това е значи съвсем прясна любовна история. Ами да, разкриха ни вестниците. Да, от нощен труд вие има няколко снимки, където се правите, уж че не сте заедно, ти вървиш 3 крачки напред, той е след тебе. Да. Защо го правите? Вижте ли наистина, че не трябва да се показва тази любов? Ами аз съм против тези неща.
Ама ето, човече... През цялото време много се притеснявах, криех, дори родителите ми не знаеха, не исках никой да знае. Но явно, когато човек крие прекалено много нещо, той излиза наяве. Добре, сега заедно живеете в Холандия или тук? Моля ти сега, почнахме сега. Аз ще кажа всичко, ако ме питаш мен. Нали? Да. Вие с китайчето къде живеете? Ние живееме в нас. Ма вие сте ми комши. Аз знам, аз съм те виждал. Аз съм виждал и футболисти, между другото, пред вас да спират. Те си прекали вече. Ти момичето го разсипа, Вася. Не бе, аз се шегувам и тя ме познава много добре, знае, че имам чувство за хумор. Кажи сега, защо замина с лаптопа си в Холандия? Толкова ли ти е скучно, че носиш лаптоп с теб? Не те ли забавлява достатъчно този мъж? Той докато е на тренировки, аз какво да правя според теб? Така че с неговите там, как се казват тия, са футболисти. И те са на тренировка на силки. Са футболисти. Добре. Ники е секс символ. Виж сега, Ники е секс символ и двамата са Ники. Определено е секси. Няма жена, която да го Какво е да си със секс символ? Ами питай го него. Аз ще го питам. Ти ми кажи, как се усещаш? Готино ли ти е? Нормално, той е красив, млад, възпитан, интелигентен, с чувство за хумор. Не е много малък? Ами в началото това ме спираше, защото според мен е много малък, но прекалено много е живял в чужбина и отношението му към хората е съвсем различно. А към жените? И към жените определено, що ме е впечатлило. Добре, какви подаръци? С какво те е впечатлил? Да те впечатли? Аз те познавам много добре теб. С какво може да те впечатли тебе един мъж? Тук така не може да те впечатли. Ти си изключително красива. Не всички фолк-певици си падат футболисти, Вася. Не е вярно, Кат. Как да не е? Не съм си падала никога по футболисти, но беше доста упорит. Доста упорит. Повечето мъже се отказват. Чакай. Свалят те в началото, започват с разни такива заучени фрази. Когато ги резнеш няколко пъти, те решават, сега ще ида в студентски град и ще намеря 5 такива като теб. Така че той беше доста упорит. Доста упорит. Добре, доста ще се стук по едно време, че си минала на моя бряг, така да се каже. Кой е твоя бряг? Ами моя бряг е този... Левия. В смисъл, че не си падаш по мъже толкова, колкото по жени. Ами явно, защото съм излизала само в женска компания. Аз съм излизала с женска компания, но с Силвия Стойчева, моята приятелка, гримьорката. Да, имаш много поздрави от нея. Благодаря, предай ги ти целуния от мен, както ти си искаш прецения целуни. Вие имахте афера, според мен. Аз съм ви виждал на мои участия какво правите двете. Какво правим? Целувахте се. Глупости! Целувахте се, Никола, заклевам се в Радо! Ма той е Радо ще умре тия дни, бе! Много му се събре на този Радо, той ще умре! Добре, ти си така сексуално открита, не си разкрепостена си. Силвия, тя също. Имала ли си връзка с жени? Не, наистина не съм имала връзка. Може би започна да се шуми около голата ни фотосесия. Да. Не бих я снимала с друга жена, защото Силвия я чувствам прекалено близка и затова я снимах с нея. И може би хората прецениха, че прекалената близост между нас двете е вече интимна. И затова. Ти много добре знаеш как от мухата се прави слон. Добре, аз искам да я питам и за една нейна друга страст, освен мъжете и жените, за страстта ти към конете. Трудно ли се ясно? Коне ли? Кате! Kako разбрах! Разбрах за вас, че язди. Язди, да, знам. То професионално. Аз точно това исках да... Чак професионално добре, ама така като хоби ти е. Ходила съм доста честичко, но не съм чак толкова добра и не съм спец в ездата. Изненадата беше за мен, за първи път искам само да ти разкажа, че имах страх от коне. И едно предаване реши да ми направи изненада, като ме заведе на хиподрома и реши, че като се появи коня, аз ще почна да пища и да бягам. Гордо нещо такова се получи. Намери ли с какво да ми плащаш? Да. Моля. Но качих се и видях, че не е толкова страшно. След това не можех да ходя. Естествено, имах мускулна треска на определени части от тялото. Къде? Къде? Почти навсякъде. Но пък ми стана приятно и започнах да хода по-честичко. Добре, знаеш ли защо ти е станало приятно? Този поглед твоя. Защото съм чувала, Усещам, че нещо ще кажеш. Чувала съм,
че жените изпитват оргазъм докато яздат. Вярно ли е? Вярно е, вас. Горе-долу, да. Има ли нещо такова? Има нещо такова, да. Случвало ли ти се? Не. Не. Можеш да ми покажеш само как се язди? Ами се легни като конче. Защо да легне като конче? Ето тук на облегалката, може ли? Ето тук. Ето бе, ето тук така. Ела, моля те, покажи. Айде, искам да чуя вашето аплодисменти. Ама моля се. Не, на коя облегалка? Добре, чакай. Да си кончето. Да си представим, тъй като сега не можем да се качим толкова така. Да, ето така. Така, стойка дай. Стойка трябва да сме много изправени. Гърдите напред. Напред гърдите. И се почва. Поемаш дълбоко въздух. Хващаш здраво юздите. И започваш. И започваш. Дай, тагадак. Виждаш ли, имате Ама, това си е абсолютен жив оргазъм. Виж как го направи, така свине си седна, мило се носи в тях. Да, стойката й беше уникална, точно така се язди. Това не е езда, това си е... Живо е, б***е. Никол, ние имаме една игра 20 лева за 20 секунди. Може би през това време си изживяла с Ники и не си гледала предаването ни в Холандия, но имаме една игра. Да поздравиш Ники, между другото. Добре. И от Леля му Катя, че аз съм близка с майка. Ти па си се близка с нея. Малък си го знам. Приятелка съм на Боби. Малък би го предашила. Стига да е Васко, не те е срам. Ние като дете. Да се избазикам. Мръсница ни една. Чакай да си намеря. такова дете, да ти кажа. Аз не би я го върнала. Ти, да, Абе, не ги намирам шибаните въпроси! Леле, като един мой колега. Ето го. Ники Михайлов и се притесни. Да, аз като чух за Ники. Як ми кажи, като яздиш кони Ники Михайлов, имат ли нещо общо размерите? Аз това... Имате, да. Голям ли му е? О, не знам, трябва да го питаш него. Не е Вие си ли го виждал? Ще да кажеш, че на тъмно го правите. Кажи, сериозно. Защото той е висок, слаб, трябва да е... Ами да, сигурно. Така до тук, поне до колено. Стига притеснява момичето. Червих се! Добре. Какво трябва да правя сега? Да отговаряш на въпрос. Бързичко. Ама бързичко, без да се... Без много да мисля. Да, без това мисловен процес тук няма, така че... Готино е. Момиче за $1 милион ли си? Надявам се да съм. Какво би чакала 100 години? Или кого би чакала? Принца на белия кон. Срещна ли мъжа на живота си? Дано да съм го срещнала. Кой е твоят сексуален рекорд? Тайна. Първият път беше на? Не си спомням. Боже! За първи път. Толкова отдавна. Не Или толкова пияна. Кой от двете? Не. Каква е поредността на цветовете на българското знаме? Бяло, зелено, червено. Брей, че съм умна, бе! Вече ти да ни защитиш, защото ни обвиняват. Обвиняват ни, мило, че ние толковиците не знаеме нищо. Не е вярно. Аз мога да потвърда, че много знаете. Много знаеме. Защото знае къде се язди най-добре. Най-неудобното място за секс от личен опит. Неудобното. Вана. Оле, това не е много удобно вас. Да. Това ми напомни сега за един секс с една моя приятелка, където наскоро всички са го гледали. Ваната да не е била в шоурума. Да са ви гледали много хора. Не. Добре. И последен въпрос. Нов хит или ново гадже? Ново гадже. Това е! Виждаш, че нямаш нищо страшно. Да спечели ли парите тя всъщност? Спечели ли си ги? Благодаря. Накрая ще ни изпееш нещо, нали? Добре. И сега здравейте отново след прекъсването. Ако ми се вижда млеко позеленява, то е от завист. Жени, закрийте очите на мъжете си, защото предстои една доза убийствен сексапил. Ще чуем Никол, а по-важното е, че ще я видим. Дани, мобилизирайте и музика!
тишина. Остави ме сама без сила, гасни моята душа. Остави тези дни прекрасни, остави само спомени. Но тази любов не ще угасне, сърцето ми ще ти прости. 100 години чакала, в безкрайни нощи не отричам. 100 сълзи изплакала, но още те обичам. 100 години чакала, в безкрайни нощи не отричам. 100 сълзи изплакала, но още те обичам. Дори да се преструвам, сърцето ми ще издаде. Как нощем само теб сънувам и тръпнат моите ръце. Прима не може да си смене и любовта да споделим. За всички болки и проблеми не може ли да си простим? 100 години чакала, в безкрайни нощи не отричам. 100 сълзи изплакала, но още те обичам. 100 години чакала, в безкрайни нощи не отричам. 100 сълзи изплакала, но още те обичам. 100 години чакала, в безкрайни нощи не отричам. 100 сълзи изплакала, но още ви обичам. Изплакала, но още те обичам. 100 години чакала, в безкрайни нощи не отричам. 100 сълзи изплакала, но още те обичам. Никол, дами и господа! Благодарим на Никол, благодарим на Баба Вили, на Илко Илиев и неговите момчета. И на Катето. Неговите момчета от No Limit. Благодарим им от сърце. Дами и господа, за вас беше огромно удоволствие. На Катето също и благодарим за това, че ни донесе пачката Венета. Да, хубаво беше, не мога да не си го призная, но вече ме вълнува утрешното предаване. Шоуто в четвъртък. То ми е най-силно от цялата седмица. От цялата година всъщност, даже дори. Съвсем сериозно, не е за изпускане. На специално посещение ще ми дойдат моята колежка, невероятната Рени с група 3 звезди. И екзотичната миска Райна Налджиева. Хайде сега останете с окна. Радвайте се на пролета, защото животът не е просто шоу, животът е вечерното шоу на Азис. Чао, до утре в 9. Цуни-гуни!